сряда. Овен. С невероятна лекота ще получите това, което ви се струваше невъзможно. Също така ще имате финансовата подкрепа на вашите близки. Прегрупирайте силите си, за да доведете до край започнатото. Телец. Работете заедно с колегите си. Скоро ще върнете стореното добро. Съдбата ви закриля. Имате отличната възможност да се справите блестящо с всичките си задължения. Близнаци. Ще се наложи да говорите със своите близки за техни проблеми. Помощта ви е наложителна и не бива да я отказвате. Ще ви отнеме много време, но пък ще си спечелите уважението и тяхната обич. Рак. Най-сетне ще си вземете от вашите колеги дадените на заем пари. След това се пригответе за интересна и ползотворна делова среща. Възстановете равновесието и стабилността си на работното място и не позволявайте на никого да ви лиши от тях, за да живеете в пълна хармония със себе си. Лъв. Отложете деловите срещи и разговори. Не разчитайте на късмета си. Не бързайте да постигнете нереални цели. Постарайте се да не стигате до крайности в поведението към колегите си. Дева. Обзети сте от желание да постигнете своите цели. Денят е подходящ за уговаряне на делови срещи и разговори, които ще бъдат успешни, ако ги провеждате в присъствието на ваши колеги. Везни. Дръжте в идеален ред документацията си. Не се поддавайте на илюзии и бъдете внимателни по пътищата, ако сте зад волана. Контролирайте емоцията, която ви пречи най-вече в разговорите на работното място и с деловите партньори, ако се налага да ги проведете в този ден. Скорпион. Новото начало е свързано с промяна на начина ви на живот. Ще подкрепяте емоционално нестабилен ваш приятел. Обмислете разговор с преките си началници за делови промени на работното място, които са във ваша полза. Стрелец. Не обсъждайте договори, свързани с пари, особено ако се отнасят за големи суми. Денят ви е успешен, но всичко трябва да постигате сами, като не пропускате факта, че прозорливостта ви е задължителна. Козирог. Доброто настроение ще ви помогне да се справите с задълженията си. Ще ви е трудно да изберете една от многобройните покани за вечерта, които ви отправят днес. Начинанията ще ви донесат успех. Водолей. Трудностите няма да попречат да се изявите отлично. Заредете се с оптимизъм. Срещите и разговорите са успешни. Единственото предупреждение е да не се впускате в спор, който е в ваша вреда. Риби. Не спорете и не критикувайте предложенията на колегите си. Ползата ще е и за вас. Работата ви спори. Отложете деловите срещи, за да си спестите недоразумения. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.